Здравейте, уважаеми колеги. Аз съм професор Кюрчиев, работя в лаборатория по клинична имунология на УМБАЛ Свети Иван Рилски. И съответно два топика има настоящето видео обращение към вас. Единият топик ще бъде за принципа на действие от имунологична гледна точка на ваксините срещу COVID-19. Разбира се, ще кажем така по-общите неща. Нещата са, разбира се, са по-осложнени. И втория топик ще бъде да ви запозная с скорошни данни за така международно изнесени странични ефекти и тяхната частота при съответните ваксини. Да започнем с принципа на действие на ваксините срещу COVID-19. Принципа на действие залага на нещо, което аз така обичам да наричам веригата на живота. Фактът, че от ДНК, чрез процес на транскрипция, се получава информационна РНК и от информационната РНК, чрез процеса на транслация, се получава протеин. В случая с тези ваксини, това трябва да бъде така наречения спайк протеин, част от вируса, която е изключително имуногенна. Изключително много дразни и стимулира имунната система. Идеята на тези ваксини е човешките клетки да осъществят тази верига и сред човешките клетки, понеже знаете, че ваксините са интрамускулни, основно място заемат миоцитите. Тоест, миоцита трябва да възпроизведе тази верига или част от нея при някои от ваксините, за да се създаде спайк протеин, основният дразнител на имунната система при настоящите ваксини. Знаете, че има два вида ваксини, разрешени в нашата страна. Едните са аденовирусни ваксини, които са Oxford AstraZeneca и Johnson & Johnson Janssen. И първо ще ви запозная с принципа на тяхното действие. Защо аденовируси? Използват се аденовируси, човешки в някои случаи, в други случаи животински, в зависимост от ваксината, които са така обработени, че те не могат да предизвикат инфекция. Те са само носител, вектор. И те носят така наречената ДНК, дефектна ДНК, тази, която ще осъществи веригата, за която ви споменах. И накрая на тази верига ще имаме произведен спайк протеин. Аденовируса прониква в миоцитите и доставя тази дефектна ДНК в ядрата на клетките. Съответно, там се осъществява процеса на транскрипция и се получава информационна РНК. Тя попада в цитоплазмата, където и се случват две неща. Първо се разпознава като дразнител от един важен рецептор, известен като Rig-like, и неговото задействане води до секреция на интерферони тип 1. Второто, което се случва с тази информационна РНК, че в рибозомите тя осъществява процес на транслация и вече имаме създаден спайк протеин вътре в миоцитите. Какво прави този спайк протеин? Той се показва на повърхността на миоцита, където се разпознава от Б лимфоцитите, които за в бъдеще ще секретират антитела и те се активират. Наред с това, спайк протеина се разпознава от Т-цитотоксичните клетки, които унищожават съответния миоцит и спайк протеина е извън клетките. Това унищожение на миоцита плаши много хора, но имайте предвид, че той е изключително регулиран процес. Колкото ДНК вкараме чрез аденовируса, толкова миоцити ще се унищожат. Тоест имаме спайк протеин навън. Това е първата стъпка. Как се осъществява тази първа стъпка, когато имаме РНК ваксини? Знаете, Pfizer и Moderna са ваксините, свързани с информационна РНК. Тук прескачаме етапа на транскрипция. Няма ДНК, която да създава РНК, защото РНК постъпва директно под формата на липидни мехурчета, липид нанопартикъл, които опаковат тази РНК. Влизайки в миоцита, това липидно мехурче се разгражда и отново имаме оголена РНК, която ще чрез транслация ще даде спайк протеин. Става същото. Тя задейства RIG-1 рецептора и миоцита започва да секретира интерферон 1. От друга страна, в рибозомите, информационната РНК осъществява процес на транслация, имаме спайк протеин. Спайк протеина отново се показва на повърхността на миоцита и се разпознава от Б-клетките, които се активират. От друга страна, спайк протеина, заедно с молекула от HLA комплекса, се появява на повърхността, за да се разпознае от Т-цитотоксичните клетки, които унищожават съответния миоцит и имаме спайк протеин навън. В една от двете ваксини, не мога да ви кажа коя, за съжаление,
има варианта спайк протеина да се секретира направо от клетката, което до голяма степен намалява способността за миоцитно унищожение. Така, в мускулите, освен миоцити, имаме и антиген представящи клетки и те са другата мишена, която поема РНК ваксините. Липидните наночастици заедно с РНК се хващат в ендозомите. Тук се задейства един Toll-like рецептор 7, който неговото активиране води до секреция на интерферони. Всичко друго става по същия начин и в антиген представящите клетки. Ще го повторим накратко. РНК е оголена. Тя се разпознава от РИК рецептор 1. Интерферони 1 се секретират. Съответно, чрез процеса на транслация се създава спайк протеин. Той се представя за да активира Б клетките. Той се представя за да активира Т цитотоксичните клетки. Те унищожават съответната антиген представяща клетка, спайк протеина е извън клетъчното пространство и при определен обстоятелство той може директно да се секретира в извън клетъчното пространство. Добре, и при едните и другите варианти, и при аденовирусите, и при РНК ваксините, крайният резултат е, че спайк протеина е в извън клетъчното пространство. Какво му се случва съответно там? Случват се две неща. И първото го казахме – масивна секреция на интерферони тип 1, а интерфероните тип 1 активират множество клетки на имунната система. Част от тях са NK-клетките Natural Killers с висока антивирусна активност. Друга част са макрофаги, които осъществяват фагоцитоза. Но най-важното действие на интерфероните тип 1 е, че те съзряват най-важните клетки, които ще покажат спайк протеина на имунната система. Това са дендритните клетки. Те се привличат, съзряват и поглъщат съответния спайк протеин. Ето виждате тук как го поглъщат, раздробяват го, показват го на своята повърхност, заедно с молекула от главния комплекс на тъканната съвместимост тип 2. И това се разпознава от Т-хелперните лимфоцити, основните диригенти на имунната система. Съответно, Т-хелперните лимфоцити могат да бъдат ТХ2, които да комуникират с Б-клетките и да имаме антитела срещу спайк протеин, или алтернативно да комуникират с, да станат ТХ1, които да комуникират с Т-цитотоксичните клетки. Т.е. създава се добър както хуморален, така и клетъчен цитотоксичен имунен отговор и съответно знаете изследванията, които се правят в тази посока. Изследват се антитела срещу спайк протеин, изследват се и Т-клетки, така наречения Т-клетъчен имунитет срещу спайк протеин и се установяват и двата съответно. Това са клетки на имунната памет и е важно да се знае, че не винаги те могат да бъдат намерени в кръвта. Не винаги антителата са в кръвта, не винаги те клетките са в кръвта. Тоест, когато човек ви дойде с изследване, че няма антитела или няма те клетки, това не означава, че ваксината не е създала имунен отговор. Клетките на имунната памет се оттеглят своите бази, своите центрове, които са лимфните възли. И именно оттам, при необходимост, Б клетките на имунната памет секретират антитела, а Т клетките на имунната памет се активират и действат цитотоксично. Тоест, кръвта не е мястото, където обичайно се формират клетките на имунната памет и където обичайно могат да се намерят. Те се намират там, когато е имало скоростна среща с вируса или скорошна вакцинация. И това трябва да се има предвид, защото то е изключително важно. Сега да преминем към втората част за съответно страничните ефекти, като ви предоставя някои актуални данни. И нека пак, следвайки хронологията, започнем с аденовирусните ваксини и Johnson & Johnson Janssen и AstraZeneca Oxford. Така, едно от основните опасения при аденовирусните ваксини бяха тромботичните инциденти, които могат да бъдат страничен ефект и наистина те се срещат. И тук може да видите данни, че при 7 милиона в Съединените щати имунизирани граждани с Janssen са установени 15 случая с тромботични инциденти, категорично свързани с ваксината. По отношение на AstraZeneca Oxford, виждате колко много страни са направени тези изследвания. 32 милиона и 500 хиляди дози. Тромботичните осложнения, категорично свързани с ваксината, са 222, което прави шанс 1 на 146 400. Тоест, тромботични осложнения може да има безспорно, но виждате тяхната частота, че най-меко казано не е твърде впечатляваща. Да погледнем другия тип ваксини,
Тук има едно изследване, съответно свързано с ваксината на Pfizer, виждате, от август месец, на базата на 884 828 лица, ваксинирани с Pfizer. Виждате странични ефекти на 100 000 души. Лимфаденопатия, 78 случая на 100 000. Херпес зостер, 16 случая на 100 000. Белодробен тромбоемболизъм, 61 случая. Вътречерепни кръвоизливи, 8. И най-често при това изследване се установяват остри гломерулонефрити, които имат добра прогноза и отшумяват зрението. 125 случая на 100 000. Гледайки отново за РНК ваксините Pfizer и Moderna, това са сведения на Centers for Disease Control and Prevention на Съединените щати, CDC, на базата на 13 милиона и 800 хиляди РНК ваксини, поставени на Pfizer и Moderna. Странични ефекти са описани при, грубо казано, 7 хиляди човека, като основните странични ефекти са главоболие и умора, вероятно, част от вас, колеги, го знаят и от личен опит, както и от вашите пациенти, че това се среща. 90,8% от всички тези странични ефекти са определени като несериозни, т.е. 10% могат да бъдат така несериозни, да ги кажем така. Като сериозни странични ефекти се установяват алергични реакции и те са 4,5 случая на милион, описани при приложението на Pfizer и съответно Moderna. И две проучвания, които са така съвсем нови. Те са от края на януари месец 2022 година. Едното е от Израел и е публикувано в New England Journal of Medicine. На базата на 404 407 вакцинирани лица след първа доза и 326 463 след втора доза. Тук говорим за миокардитите. 18 случая на миокардит са установени, които са свързани с ваксините. Всички от тях са до третата седмица след вакцинацията. И виждате, тук хората са дали разбивка на 100 000 души, 0,56 за мъже след първа доза, 8 след втора доза. Жени няма след първа доза в това проучване, 0,69 след втора доза. Тоест при мъжете, което съм сигурен, че ви е известно, даже при младите мъже, могат да се наблюдават тези редки осложнения, свързани с миокардити. И второто изследване е от Америка, съответно на базата на системата за докладване на страничните ефекти на Съединените щати, т.е. една федерална система, където всички странични ефекти се докладват. Това е от 25 януари. Изследването е отново от CDC и университета в Атланта и е публикувано в Journal of the American Medical Association. 122 милиона вакцинирани с РНК ваксини. По отношение на миокардита, най-голямата опасност в момента, която се коментира, са установени 1626 случая, всичките 7 дни, в рамките на 7 дни след втора доза. И виждате, за двете основни ваксини имаме разбивка. За Pfizer в групата на 12-15 годишните граждани, 71 мъже и 6 жени. При 16-17 годишните най-голямата бройка имаме тук 106 мъже и 11 жени. 18-24 годишните 52 мъже и 4 жени. И 25-29 годишните 17 мъже, 2 жени. Тоест, млади хора, предимно мъже, се установява тези странични ефекти на РНК ваксините. И виждате данните на Moderna на милион. В групата 18-24, 56 мъже на милион и 7 жени на милион. В групата на 25-29 годишните, 24 мъже и 8 жени, потвърждава се, млади мъже. И в двете проучвания и на от Израел и от Съединените щати, миокардитите са описани като леки и самоограничаващи се. Тоест, това, което можем да дадем така като обобщение на моето видеообращение към вас, е първо, че механизма на действие на ваксините е кристално ясен и добре известен. Няма някакви загадки, които са свързани с всичко, за което се шушука, няма навлизаме в подробности. Безспорно, те имат своите странични ефекти, като всеки медикамент на света, но като цяло те са изключително редки и трябва да се имат предвид, без да се стига до хипердиагностика, без да се стига съответно и до подценяване. Сега
Последното, с което ще ви запозная, е хоспитализацията. Това, което всъщност ни интересува, това, което е проблем, това са данни за трета доза от РНК ваксини и хоспитализацията при вариант Делта и вариант Омикрон в реалния живот. Данните са на база на 88 000 хоспитализации, 259 болници в 10 щата. До януари месец са събирани тези данни. В Америка третата доза се препоръчва 5 месеца след втората. Аз съм съгласен с този подход. Смятам, че 3 месеца е кратък срок. Но така или иначе, при Делта вариант, третата доза предпазва от хоспитализация 94% от случаите. Вариант Омикрон, където по принцип хоспитализациите са по-редки, 90% предпазва от хоспитализация третата доза. Описан е и профила, и той е много добре известен на хоспитализираните вакцинирани граждани, съответно. В огромния си процент те са над 65 години, с имунна компрометираност и поне 3 придружаващи заболявания. Така стоят нещата в реалния живот. Данните за България, да кажем, че има някакви дребни разлики, но като цяло нещата не са много по-различни. И последно да завършим и с нещо извън медицината. Вярвам, че ваксините са пътя не само към нашето здраве, но и пътя към нашата свобода, защото здравето без свобода не е нещо хубаво и е добре да си завърнем и двете неща. Благодаря ви за вниманието.